Вижте, една информация, която да ви припомним, тя излезе в сайта Афера.бг преди буквално няколко дни. Тук виждаме снимки, кадри от летище София. Ето го оръжието, което изпращаме в Украйна, докато лъжат и се дърлят в парламента дали България да въоръжава Украйна. Докато мерски лъжат, санкциите така летят през... съндъците с оръжие летят през Румъния и Полша, коментира в сайта Афера.бг и показват тези кадри, за да можем да си представим. Е, добре, уважаеми зрители, сега ние сме в ситуация, в която икономически сме изключително ограничени и ни отдалечават от Русия по всевъзможен начин хора, които изпълняват чужда политика и защитават чужди интереси. Едновременно с това вече излиза все повече информация. Показахме и по-рано също за подобна информация за оръжие, пристигнало в Украйна. И човек си казва, какво става с българския национален интерес? Добре, тези, които ни дават тези заповеди, тези, които казват, че така трябва, британците, помните изстъпленията на британските министри в последните дни, нали? Помните, че външният министър на Великобритания, както пък и министърът на отбраната на Великобритания, заявяваха, че там могат да ходят доброволци, че трябва да се дава оръжие на Украйна, че трябва да бъдем все по-жестоки в санкциите, че трябва все повече да изолираме икономически Русия и всякак. 300 милиона паунда само от началото на войната.